Хари Хараламбов е юрист по професия и в момента е на свободна практика. Той участва в обучението, което Национална потребителска кооперация на слепите организира по проекта "Заедно можем повече". Аз съм противник, защото да се мисли, че слепите превъзхождат виждащите, също като да се мисли обратното, че виждащите превъзхождат слепите. Противник съм първо на обобщенията, противник съм и на тези предварителни етикети. Всеки превъзхожда някой с нещо. Ние не се раждаме равни и продължаваме да не сме равни, обаче това не е обусловено от увреждане или от липса на увреждане. Още в ученическите и студентските си години Хари е водил консултантски център за хора с увреждания. Ето на какво иска да научи всички зрящи и незрящи. Да бъдем толерантни и да проявяваме взаимна търпимост и разбиране един към друг. Служителите с зрителни увреждания могат да станат отлични специалисти, споделя Асен Стоянов, позовавайки се на практиката и на личния си опит. Самият той вижда само с 5% от зрението си. Един човек, който има някакви увреждания, е склонен да си изпълнява много съвестно задълженията, много точно, за да не му кажат, че той, понеже е човек с увреждане или инвалид, не може да свърши работата си и са по-дисциплинирани и по-малко отсъстват от работа поради естеството, примерно, че някои от тях са трудно подвижни. Срещата с незрящи винаги има на какво да ни научи. В този свят, организиран за зрящи, не трябва да забравяме, че истинските неща не се виждат с очите.